Здравейте! Боб с кюфтенца и ориз. Една рецепта практична и различна. Трябва да сложим половин килограм кайма, за да я подправим. Като начало нарязвам половин главичка кромит лук на много ситно. След като го сложа при каймата, добавям яйце и наситнявам 4-5 стръка магданоз. С една чайна лъжичка посолявам и слагам една филия хляб, за да уплътня сместа. Хубаво умесвам каймата, докато не започне да се лепи по ръцете. Тогава трябва да оформя кюфтенца. Загрявам добре олио, 5-6 цупени лъжици. И тези малки кюфтенца ги овалвам в брашно. Изтръсквам излишното брашно, иначе олиото ще загори. Слагам и запържвам на умерен огън за 1 до 2 минути. Леко да се зачервят. И започвам подготовката на соса. Нарязвам кромит лук, нарязвам и червена чушка. Може и печена. Слагам ги в тигана и през това време нарязвам домати. Ако са от консерва, една чайна чаша. След като ги нарежа, ги слагам в тигана и добавям около половин чаша ориз, 100-120 грама. Тогава подправям с червен пипер и наливам бульон или водичка. Бульонът е приблизително 400 мл, около 2 чаши. Така задушавам известно време, докато видим, че ориза почти е поел течността. И тогава идва магията. Слагам сушен магданоз, сушен босилек или пресни. За да спестим време, ползвам боб от консерва и за да е пъстро яденето, бобът е червен. Една консерва от 400 грама е достатъчно да се сложи. Доливам още малко вода, не повече от половин чаша. И така, само 5 до 10 минути оставям ястието да поври, след което е готово. И нека сега да ви покажа още веднъж продуктите за рецептата. За кюфтенцата ни трябва половин килограм кайма, едно яйце, една филия хляб, половин глава кромит лук, няколко стръка магданоз, сол. А за соса между 120 и 150 грама ориз, една консерва червен боб, прясна червена чушка, 2 домата, кромит лук, една чушка, по една чайна лъжичка магданоз и босилек, 400 до 500 мл пилешки бульон. А ето как се приготвя. Омесвам добре съставките за кюфтенцата и с мокри ръце оформям малки топчета. Овалвам брашно и пържа частично на средната степен на котлона. Вадя запържените кюфтенца и в същата мазнина поставям нарязан лук и чушка. След минута добавям домати, нарязани на малки купчета. Поръсвам с червен пипер, слагам и ориз. Наливам бульон и варя на бавен огън за 15-20 минути. Тогава подправям с магданоз и босилек, слагам консервиран сварен червен боб, разбърквам и добавям кюфтенцата. Налива се малко вода и на бавен огън варим 5 минути, след което е готово. Добър апетит и до нови срещи! Благодаря за вниманието!